Здравейте, казвам се Васил Недялков и съм агроном към фирма Биоронико, с която се занимава с отглеждането на полски култури в региона на област Хасково. Общата площ на стопанството е 4500 хектара. Фирмата се занимава и с животновъдство. Имаме около 1800 крави, месодайни породи, и те се нуждаят от фураж. И тази нужда от зърно ни накара да си изградим пивотните системи, тъй като нашия регион е много засушлив и царевица за зърно не можем да си позволим, няма да даде никакъв добив без поливане. В момента имаме изградена инсталация на 100 хектара царевица, която поливаме. Имаме изградена инсталация на още 100 хектара, която не използваме, но ще използваме до година. Има планове да се изграждат още такива съоръжения на 300 хектара. Тези 100 хектара царевица се обслужват от 3 пивотни системи и 3 системи, които ще използваме до година пак за царевица. Това поле пак е предвидено за царевица. Спряхме се на румънската компания Variant Irrigation, защото предложиха съответно най-добрата цена на това качество. На полето се вижда много добре разликата в добива, който очакваме при полятите растения и при неполятите растения. При полятите растения съответно очакваме 7 тона на хектар, а при неполятите растения между 2 и 3 тона на хектар. Системите, които ползваме, са лесни за работа, съответно доста, бих казал, прецизни, обслужват се лесно. Този сезон нямахме никакви проблеми. Препоръчвам ги, който възнамерява за в бъдеще да изгражда поливни системи, да прегледа тяхните оферти.